Харе Кришна и добре дошли в видео 9 от нашата дискусия върху Иш Упанишад. Така продължаваме с раздел 2 и част 2 на раздел 2. Ще направим кратко обобщение за това, което говорихме в предишните видеа и ще продължим с днешната мантра 7. Така започнахме темата от раздел 2 с това как да разбереме Ишвара, за да може да си хармонизираме нашия живот и действия и да живеем спрямо Иша Васа принципа, така че за да го разбереме е необходимо да развиеме нашето какво? Духовно зрение, казахме. В мантра 4.5 с вас говорихме за това, че Ишвара обаче, той не е толкова лесен, той има невъобразими атрибути, парадоксални по природа и за простата логика, обикновена материална логика е невъобразим. Така че кой е начинът да разбереме Ишвара? Това е когато насочиме нашето духовно виждане, което е съгласувано с святите писания, към материалните случки, събития, хора и неща от нашия живот. Така че когато развиеме нашето зрение в този материален свят към нещата от него, така ние ще можем да насочим това зрение вече към Ишвара и да разберем неговите парадоксални атрибути и да го познаем. Така започнахме миналото видео, говорихме за това, че какво е виждането, каква е визията или кое е най-високото ниво в процеса на Бхакти йога и един Утама Адикари как той вижда всичко във връзката му с Кришна, как вижда всяко едно живо същество като частичка от Кришна и как вижда Бога, който е източника на всичко в сърцето на всяко едно живо същество. Той, казахме, че не страда, извинявам се, той не мрази никой и нищо, понеже вижда, че всичко е част от глобалния мащабния план на абсолютната истина на Бога. И днеска продължаваме с вас следващия стих, който е продължение на предишният. Започваме с мантра 7. Ясмин сарвани бутани атмайва бутви джанатаха татра ко моха кашока екатвам анупашатаха. Превода на стиха. Този, който вижда всички живи същества като духовни искри, еднакви по качество с Бога, притежава истинско знание за нещата. Нима има иллюзия или безпокойство за него. Така че тук под Ясмин си има предвид тази личност, която говорихме в предишния стих, който вижда всичко във връзката му с Бога, вижда, че всички са свързани с Бога и Бога присъства в сърцето на всяко едно живо същество. Тази личност, продължаваме, той вижда, че всички живи същества са духовни искри, които са еднакви по качество с Бога. И за него, освен че той не мрази нищо, за него няма нито иллюзия, т.е. той вижда нещата такива каквито са в тяхната истинска светлина и за него няма скръб, той не скърби за нищо. Понеже вижда, че всичко е свързано с Бога, а Бога при него няма материални качества и няма скръб. Поне материална скръб. Така, сега в този стих, както казахме, отново ще говорим за еднаквостта или за единството, но тук ще го разгледаме в един още по-дълбок аспект. В предишната мантра говорихме за това, че има материално разнообразие, различни материални форми, които имат различни материални таланти, качества. Нали, всеки един от нас има материална природа и тази природа Бога ни е дал различни таланти и качества. Но същевременно с това, което ни обединява всички нас е, че ние сме духовни искрици, които сме частички от цялото, частички от Бога. Това е единството. Тук обаче говорим за това, че освен, че има единство в разнообразието, материалното разнообразие, има и духовно разнообразие в единството, в духовното единство. Много интересна тема. Така че сега започваме директно с коментара на Шрила Прабхупада и него, както я разделя своята коментар. Имаме основно 5 части. Ще говорим за еднаквостта или за единството между енергията и между енергоисточника. Шрила Прабхупада дава примера с огъня и с светлината и топлината. Ние ще разгледаме още един пример. Следващата подтемичка, това е еднаквост по отношение на качество, но като количество ние сме различни от Бога. Той е цялото, ние сме частиците, така че тук се дава примера с капката и океана. Следващата подтема, която е от параграф 2 до 3, е единство в интереса, което носи до щастие, всеобщо щастие. Или как ние сме част от семейството на Бога и когато служиме на цялото, служиме на Бога, тогава всички са доволни както в едно семейство.
Следващата по тема, това е, че различните интереси или различията в интересите на различните живи същества са причината за шока и моха, което е, се използват тези думи в този стих, или това е причината за тяхната илюзия и последваща скръп и страдания. И последната по тема, това е, че Шива Пропат е призовал от параграф 5 до 6 всички да обединим интереса си в името на Бог, на абсолютното цяло и за Него удоволствие. Тогава ние ще бъдем щастливи. Така, започваме с първата тема. Тук с вас ще разгледаме основно целият стих се говори за екатвам. Нали, това е последния трето стиха. Екатвам анопашата. Или как да виждаме всичко. Отново тук се използва думата анопашата, както в предишният стих. Ястото сарвани бутани, атма не ева анопашати, ева апашати, ева анопашати, което отново е същата думичка. Нали? Да виждаме систематично всичко през святите писания, през очите на святите писания или с очите на знанието. Тоест, без да с просто око казахме, че не може да видим реалността такава каквато е. Затова ни е необходимо святите писания и святите личности, които разясняват и дават правилната светлина и прочит на святите писания. Тук ще разгледаме с вас два варианта. Как имперсоналистите прилагат екатвам и как персоналистите или преданите на Бога, преданите на Кришна, прилагат екатвам. Така, когато ние казваме, че има различие, нали, става вече въпрос за това, че има различие между Бога и между Неговите енергии, но има и еднаквост. И това върху което се фокусират имперсоналистите, майявадите, империци, те се фокусират върху еднаквостта. Те казват Ахам Брахмасми. Нали? Ние сме дух и те наблягат на единството между душата и между Бога. Това води съответно до непривързаност към материята, но това не е напълно достатъчно, защото ако ние останем с това разбиране, ние ще останем с впечатлението, че ние и Бога сме едно и също нещо. Затова персоналистите, те се фокусират върху втората част на екатвам, или когато разбереме, че ние сме слуги на Бога, как разбереме, че сме слуги на Бога, като разбереме нашето различие. Тоест, пример се дава като океана и капката. Океана е цялото, а капката е, нали, частица от цялото. Капката, тя по качество има една и съща свойства, като в океана, нали? Една и съща съставка, сол и други. Но по количество е по-малка от океана, затова душата, която е сравнена с капката, а Кришна, който е цялото или океана, душата, между душата и между Кришна има разлика в тяхното количествено отношение. И това води до подчинение на частичката към цялото, т.е. предназначението на частицата е да служи на цялото. И имайки това разбиране, персоналистите или преданоданите на Бога, те наблягат повече на развиването на смирение. Защото когато разбереш, че ти си частичата, част от цялото, нали, трябва да служиш на цялото, ти развиваш настроение на смирение, а не на това, че ти си центъра на всичко. И какво се случва тогава? Когато човек развие смирение и по този начин служи на цялото, на Кришна, тогава той развива трансцендентален духовен вкус и идва по естествен начин и разбирането, т.е. сърцето се пречиства и ние осъзнаваме още повече, че сме, освен че сме различни от него, ние сме еднакви с него по качествено отношение, т.е. ние сме духовни частици и нямаме нищо общо с този материален свят, което води пък до непривързаност. Докато имперсоналистите, както казахме, за разлика от персоналистите, те наблягат само единствено на този момент, че между Бога и между душата няма никаква разлика, те са една и съща духовна субстанция и до там спира тяхното разбиране, така че това води основно до гордост. Те си възгордяват и си казват аз съм Бога, нали, това е върха на гордостта, да се помисли за Бог и да си кажеш, че аз съм центъра на всичко, но предане отдадене набляга на смирението, което е правилното отношение спрямо цялото, спрямо Кришна, когато си, нали, не играеш основна главна роля, ти не си центъра на вниманието, ти служиш на цялото, ти подпомагаш на цялото и това ти дава основното щастие и радост. Така че, изпитвайки вкус от естествената ни позиция, да сме смирени слуги на Бога, тогава ние развиваме постепенно и реализацията, дълбоката реализация, че ние сме и еднакви с него в качествено отношение и нашата привързаност към материята все повече ослабва, понеже разбираме, че сме духовни частици.
Така че ние може да видим това на практика и в Шикшаштакам. Това е 8 стишия, което учи Чайтанья Махапрабху, върховната божествена личност, последната инкарнация на Бога, преди малко повече от 500 години написва. Шикша Аштакам, Аштакам е 8 стиха. И в него третия стих може да видим там на практика това е олицетворено. Той започва първо с Тринада пи Суничина, Тарора пи Хишина. Тоест да станем по-смирени от тревичката и да станем по-толерантни от дървото. Аманина, манадина, киртания садахари. Да отдаваме почита си на другите и да не очакваме почести и слава за себе си. Само тогава, казва Чайтанья Махапрабху, ние може да възпяваме святите имена на Бога непрекъснато и постоянно и да изкусваме от любовта и нектара на трансценденталните взаимоотношения с Него. Така че той насочва вниманието ни първо към този момент, към смирението, а след това следващия стих от Шикшаштакам казва Наданам, Наджанам, Насундарим, Кавитам, Ваджагадиша Камае, Мама Джанмани, Джанмани Швари, Бабата Бактин, Ахайтуки, Твай. Той казва, не искам нали, това, не искам това, не искам това, какво не иска? Той не иска материално наслаждение, не иска красиви жени, не иска богатство, не иска последователи, той иска отново и отново да отдава, но това става когато има Киртания Садахари, когато има постоянно възприемане на святите имена на Бога или постоянни дейности в Кришна съзнание, което единствено и само е възможно, когато човек има смирено настроение. Само тогава той може да вкуси от блаженството и нектара на духовните дейности и по естествен начин следствието от смирението, каза Чайтанья Махапрабху, е непривързаност към материята. Наданам, наджанам, насундарям. Така че ние се фокусираме, преданите на Кришна се фокусираме основно върху това да разбираме нашето настроение на смирение. Даса, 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 но дас. Както Чайтанья Махапрабху казва на Саната на Госвами, и тогава по естествен начин ние развиваме и непривързаност към материята. Така че първо започваме с смирение, а по естествен начин идва и разбирането, че сме душа и ние нямаме нищо общо с тази материя, съответно губиме интереса си към материалните светски неща и дейности, които ни заробват и ни оплитат материалното нещастие. Така. Следващата тема е за разликата и за разликата и приликите между Бога, нали, единството и разликите между Бога и неговите енергии. Това е следващата тема, която ще спрем сега с вас. Така казахме, че Багава не е сам. Нали, върховната божествена личност има своите енергии. И тези енергии основно се описват в три основни категории. Антаранга Шакти, Бахиранга Шакти и Даташта Шакти. Антаранга Шакти, това е вътрешната енергия, или енергията на блаженството, духовната енергия на Бога. Таташта Шакти, това сме ние, живите същества, които сме междинна енергия на Бога и заемаме подчинено положение спрямо Него, както и другите енергии също са подчинени, понеже те са част от идват от Бога. И Бахиранга Шакти, това е външната енергия или материалната енергия на Бога, която е иллюзорна енергия, която ни кара да забравим нашата истинска идентичност и реалност. Така че сега ще разгледаме един пример с вас, който много ясно и точно ще обясни как Бога и енергиите са еднакви, нали, имат единство между тях и са различни помежду си, както и помежду им също има различия. Сега ще разгледаме този момент. Шрила Прабхупада в коментаря си се спира на примера с огъня и светлината и топлината. Ние го разгледахме предишния път, затова сега ще спрем един още по-подробен пример, който се дава от един от предишните ачари, Джива Госвами, един от шестимата Госвами, който описва Бога като слънчевия бог. Нали? Пример се дава със слънцето. Кришна е слънчевия бог. Така, и слънцето има три основни енергии. Има три основни енергии, които може да наблюдаваме в този пример. Първото, това е слънчевото сияние. Слънчевото сияние, което е точно най-близо до слънцето. Нали, представяме се слънцето, до него има нали, нажежено сияние, което е винаги покрай него. Което е сравнявано с вътрешната енергия на Бога. И тя има най-голяма потентност, има най-много от силата и потентността на Бога. Тоест тя проявлява най-много духовната същност на Бога. Следващата енергия, която се излъчва от Слънцето, това са слънчевите лъчи. Тези слънчеви лъчи, колкото по-близо са до Бога, колкото по-близо са до Слънцето, което е сравнявано с Бога, толкова повече те имат. Те проявяват своята духовна природа. Но колкото по-отдалечени са от Слънцето, толкова те повече губят нали, топлината и светлината на Слънцето и съответно те започват да губят тези свойства и качества на Слънцето. А под в отражението, което се вижда в реката или в някакъв съд с вода, това се сравнява с материалната енергия, която е отделена енергия и която не е вечна, тя е временна, нали, материята е временна, не е вечна, както
както Бога, тя се равнява с отражението на слънчевата, на слънцето в реката и в някакъв съд с вода. Много хубав пример. Отново сега ще го повторим, за да може да го, добре да го разбереме. И ще кажем как си приличат и как се различават. Казахме, че слънцето, пример за слънце. Слънцето, Кришна е слънчевия бог. Сиянието, което е около слънцето, това е слънчевото сияние на слънцето, което е най-силно заредено с силата, потентността на светлина и топлина на слънцето. След това идват слънчевите лъчи, които колкото по-близо са до слънцето, толкова по-силни и потентни са те, те се равняват с живите същества. Или живите същества, колкото повече в контакт са с слънцето, колкото повече контактуват с духовната енергия със слънцето, толкова по-духовно заредени са и по-потентни. Докато ако тези личности, които не са в директен контакт вече или са отдалечени от енергиите на Бога, от вътрешната енергия на Бога и от самия Него, тогава те започват да губят, тяхната потентност се покрива. Това сме ние, живите същества в обусловено състояние в този материален свят. Затова се наричаме татаща шакти. Ние сме междинна енергия и може да бъдем или към... Ние сме духовна енергия по същност, но може да сме по-близо до духовната или по-близо до материалната. А материалната енергия или бахеранга шакти, тя се сравнява с отражението на слънцето във водата и в някакъв съд с вода, което знаем, че то не е истинско, то просто е отражение и прилича на истинското слънце, но не е истинско слънце, и затова се сравнява с материалната енергия, която е отделна, нали, от, изглежда отделна от Бога. Така че как... Защо даваме този пример? Този пример го разглеждаме отново от гледна точка на екатвам или на единството. Това ще е цялата тема на днешния ни разговор, продължение на предишното видео, мантра 6. Отново ще говорим за единство. Тоест, единството идва от там, че всички тези три енергии, и сиянието, и слънчевите лъчи, и отражението, водят началото си от какво? От слънцето. Но същевременно с това те са различни и притежават различна степен потентността на слънцето или светлината или силата на светлина и топлина в себе си, зависимост от това на какво разстояние от слънцето се намират. Надявам се да разбирате. Сиянието на слънцето е най-близо до него, така че то е най-силно заредено с духовна потентност, с слънчева сила. Лъчите, зависимост от това дали са по-близо или по-далече, те вече попадат под различно влияние, и тези, които са по-близо до слънцето, те са силно заредени с духовна потентност, но тези, които не са, те започват да губят своята сила и не проявяват своята истинска слънчева същност. Докато отражението, това е илюзорната енергия на Бога, която прилича на истинска, но в крайна сметка тя действа като покриваща за живите същества. Така че те са еднакви, защото имат единство между тях, защото водят началото си, те са духовни по същност, но същевременно изпълняват различни функции и същевременно с това носят в себе си различна степен от потентността на, съответно, например, със слънцето или на Бога и духовната сила и потентност. Затова, че те са еднакви, нали, има единство между тях, но са и различни. Същевременно с това, освен че енергиите са еднак, имат единство и различие спрямо Бога, те самите, трите самите по себе си, в сравнение една с друга, също имат единство в това, че водят началото си от Бога, но същевременно с това, те имат различие помежду си. Казахме, тези различия се изразява в това, че има различна степен, в която те притежават или проявяват духовната потентност на Бога. Така че можем да стигнем до заключението, че има единство в материалното различие, това говорихме в предишното видео, но ще се време с това има и различие в духовното единство. Има различие в духовното единство, т.е. има разнообразие дори и в духовното единство. Има различни нива. Така че Упанишадите и съответно Ишупанишад основно говорят за това, че има единство, нали, духовно единство, но Шрила Прабхупада тук ни дава още една по-дълбока светлина върху нещата. Това, че освен духовно единство в материалното разнообразие, има и духовно разнообразие в духовното единство, което съществува само на духовно ниво. И днес ще спреме по-специално върху това, за да може да го разбереме точно какво представлява и как да го разберем по правилен начин, а да не го изтълкуваме по грешен начин. Така, Шрила Прабхупада казахме, че ни дава цялата картинка. Упанишадите, те са транзитна литература, която постепенно отвеждат личността от материалната форма,
към духовното разбиране за нещата и духовната форма на личността, но това става постепенно и транзитно. Те само дават наченки за персонализъм, но не се водят директно персонална литература, докато Шила Пропат ни дава тези примери и ни обяснява екатвам или единството от гледна точка на цялата ведическа литература и по-скоро заключението на ведическата литература, което е Шримад Бхагаватам. Така че това ни позволява първото ниво на духовно разбиране, това е да разберем, че има единство в духовното, че има единство в материалното разнообразие. Има различни материални форми, с различни материални способности, таланти, но те си приличат по това, че всички са духовни скрити от Бога. Това е първото разбиране, което трябва всеки да разбере правилно. Това става постепенно. Но следващото разбиране на нещата е, че дори в духовното единство има разнообразие. Защо? Защото всеки един от нас, всяка една духовна искрица, тя не е копия на другата, тя не е както имперсоналистите казват, нали, че всички са едно, всичко е един браман, който е чисто съзнание. Не, в персонализма ние запазваме индивидуалността си дори след напускане на материалното съзнание на личността или след като разбереме, че сме духовна душа, ние започваме истинския си живот и това е първата стъпка в истинския духовен живот, а това е последното разбиране за имперсоналистите. Тоест, оттам където свършва имперсонализма, започва всъщност истинският персонализъм. Надявам се да е станало ясно. Ако има нещо неясно, сега е момента да ви кажа, пишете имейл към ask.karunaswindo@gmail.com, където ще можем да направим видео да обясняващи, понеже не искам да правя видеята прекалено дълги, затова я обяснявам така максимално есенциално, така че ако имате някакви въпроси, нещо сме пропуснали да кажем, искате да допълним и да изясним, пишете имейл и ще отговорим на въпроса. Затова казахме, че всеки един от нас в духовната си същност, той е индивидуалност. И има индивидуално настроение спрямо Бога. Това се постига, когато се постигне освобождение, когато разбереме, че първо, че ние сме духовна искрица, не сме това материално тяло. Това е на едно следващо ниво, но има и по-висше разбиране, така че добре е да го знаем поне на теория, да го споменем, да го знаем. И това се постига чрез процеса на бакти. Т.е. от първата степен на втора степен се постига единствено и само чрез процеса на бакти йога. Нали? Процеса на гяна йога достига най-много до първото ниво, първото разбиране, че има единство в материалното разнообразие, докато процеса на бакти йога ни отвежда до крайното разбиране на нещата, че отвъд това единство има и духовно разнообразие. И в този пример може да дадем забавлението на танца раса. Шрила Прабхупада дава този пример. Как всъщност гопите те са обединени в своята любов към Бога, но същевременно с това всяка една от тях има лично индивидуално настроение спрямо Него. Тоест, тяхното обединяващо звено, нещо, което обединява гопите, това е любовта им към Бога, любовта им към Кришна. Но същевременно с това, всяка една от тях си индивидуална личност, която има индивидуален характер, духовен характер, в случая вече говорим, и благодарение на този духовен характер, тя има индивидуално лично отношение спрямо Кришна и съответно служене към Него. И Шрила Прабхупада дава за пример това, нали, как има единство в различието и има различие или variety. Има разнообразие в духовното единство също така. А в Шримад Бхагаватам, в 10-та песен, 31-ва глава, там се обяснява, там се разказва за молитвите на гопите към Бога и тя започва с Шукадева Госвами казва гопи учуху, което е множествена форма, нали? Гопите казаха. И тук се започва с едни молитви към Бога, към Кришна, които са обединяващи, т.е. те обединяват гопите в настроението им, че те се молят на Бога да се върне обратно при тях. Т.е. отново виждаме единството в случая, единството в молитвите, но всяка една, нали, това са поредица от молитви, поредица от стихове в Шримад Бхагаватам, и ачарите обясняват, че всяка една от тази молитва, тя е насочена от различна гопи към Кришна. Така че
В случая, всяка една от тях е обединена от чувството за любов към Бога, но тя изразява любовта си и молитвите си по индивидуален начин. Ето отново виждаме единство, нали, единството, което е обединява всички, ги обединява любовта към Бога, но същевременно в това единство има и индивидуалност, има и различие. Не че чакам да бъдем просто робочета и на Кришна нямаше да има толкова интересно, нали, нямаше да има нужда от толкова много живи същества. Нали, идеята е, че всеки един от нас има характер и индивидуалност, нематериален, това говорим вече, нали, чисто теоретично, за да го разберем, че бхакти не е просто единство, нали, когато стигнем това разберение, че сме душа и до там се приключва бхакти. Не, бхакти започва точно тогава, когато разберем, че сме индивидуалности и всеки един от нас има индивидуално служение или индивидуално отношение спрямо Кришна. Така че ведите постепенно ни отвеждат до това разбиране. Ведите постепенно ни отвеждат до това разбиране, но разбира се, първото ниво, ние ще го обсъдим пак, за да стане максимално ясно, първото ниво е да може да разграничава между духа и материята. Тогава вече може да виждаме различията, нали, да виждаме и нюансите, да виждаме разнообразието в духовното разбиране. Трябва първо да, нали, стъпка по стъпка да се издигнем, но това са важни моменти, които е хубаво да се дискутира, за да може да има правилно разбиране за тях. Добре, някой може да каже, добре, ама ние не виждаме тези неща, за които ти в момента говориш, нали, това духовно разнообразие в духовната реалност, в Ишупанишат или в Упанишадите. Не, всъщност има го, но не се говори толкова често, колкото се обръща внимание на първият момент, за това, че има разлика между духа и материята. Както казахме, Упанишадите са транзитна литература, която постепенно издигат съзнанието на този, който ги чете или ги слуша, от материално съзнание към духовно съзнание, така че тяхната роля е по-различна, но Шрила Прабхупада ни дават пълната картинка на Екатван, пълната картинка на единството, на базата на крайното заключение на ведите, и затова Бхактивиданта Свами и неговите коментари са много, много, много важни, за да може ние да хванем цялата картина, или поне на теория, и за да знаем към какво се насочваме, към какво се движим, да имаме пълната концепция за духовност, не просто частична, такава каквато имат майявадите имперсоналисти. Така, продължаваме със следващата тема в днешното видео, и това е, че да, ние казахме, че имаме единство между нас и между Бога, между живите същества и между Бога има единство в качествено отношение, но в количествено отношение има различие. То е цялото, ние сме частичките. За този пример Шрила Прабхупада дава примера с океана и с капката. Може да се прочетете, съветваме се, четете винаги преди всяко видео коментарите на Шрила Прабхупада и самата мантра с дума по дума превод, за да може да добиете по-ясна представа за това, което ще говорим в видеото. Прочетете си ги отделно, няма да дискутираме специално сега това, но ще спреме на един друг много често цитиран от имперсоналистите пример, който е за вливането на реката в океана. Това е един пример, който се използва много често, и сега ще видим две тълкования на този пример, как го тълкуват имперсоналистите и как го тълкуват персоналистите или предените на Бога. Годия вайшнавите. Значи, пример се дава с това, че както реката се влива в океана, така по същия начин казват имперсоналистите, когато ние разбереме нашата духовна същност, ние се вливаме в битието, в съществуването на Бога и ние губим нашата индивидуалност. Това е заключението на майявада философията, че ние, когато сме в този материален свят, ние сме покрити от иллюзия. Но когато се освободим от тази иллюзия и разбереме, че сме ахам брамасми, аз съм дух, когато се слея с това разбиране и го постигна, тогава аз губя самоличността си. Повече няма аз, няма ти, няма той, няма то, нали? Няма ние. Всичко става едно, един браман. Това е разбирането на майявадите. Но това е много ограничаващо и много непълно разбиране за нещата. Напълно Шрила Прабхупада казва, спекулативно, понеже то не е подкрепено с светите писания. Това е тяхното разбиране. Как обаче, какво ни дава Шримад Бхагаватам като крайно заключение и Гаудия Вайшнавачарите, как обясняват този пример? Те казват така, много важен момент, който имперсоналистите пропускат, това е аспектът на течението на реката. Аспектът на течението на реката. Сега ще дадем пример. В Шримад Бхагаватам има два такива случая, в които се обсъжда този пример за реката и за океана. И първият е в трета песен, 29 глава, 11 стих. Това е история между Капила Дев,
Капила Муни, който е олицетворение на върховната личност, инкарнация, и неговата майка Девакути, и той се обръща към нея последният начин. Той казва, че моите предано отдадени, когато чуят за моята слава и величие, понеже аз пребивавам в тяхното сърце, съзнанието им непрекъснато започва да се насочва към мен, както реката се влива в океана. Ето го този пример, как реката се влива в океана, но това не означава, че нали, просто веднъж предане насочва вниманието си към Бога и с това той губи самоличността си. Не, той каза отново и отново, когато моите предани чуят за моята слава, величие, имена, нали, природа, тогава тяхното съзнание бива привлечено, нали, и се влива в мен сякаш така, както тяхното съзнание се насочва към мене, така както реката се влива в океана непрекъснато. Тоест, реката не се влива просто веднъж в океана, тя непрекъснато се влива с нейното течение. Тя извира и се насочва към океана. По същия начин моите предани насочват своето внимание и своята преданост и любов към мене, когато чуят за моята слава. Друг такъв момент с същия този пример се дава в първа глава на Шримад Бхагаватам, в първа песен на Шримад Бхагаватам, 8 глава, 42 стих, където царица Кунти казва, обръщайки се, това са молитви на царица Кунти, към Кришна, тя казва: скъпи мои господи, нека моето съзнание да се влива, нали, както, да се насочва към тебе, така както Ганга се влива в океана. Или ето го още веднъж, но тук не става въпрос за просто безличностно сливане с Бога, тук говорим за насочване на любовта от страна на предания към Бога, което става непрекъснато. Тоест, говорим за среща между Бога и между предания, а не за приливане, за някакво приливане и обезличаване на двамата, и на Бога, и на предания. Не, има среща и тази среща, тя е активна, тя е динамична, тя не е статична. Не е просто някакво действие на вливане и на губене на самоличността. И Вишвана Чакра Вакти Такор обяснява специално този стих на царица Кунти, дава коментар върху нея, много интересен. Той казва така: нищо не спира предания първото нещо, което той казва е, че предания не задържа нищо за себе си, и второто нещо е, че нищо не може да спре предания. Как се обяснява това? Предане не задържа нищо за себе си, означава се сравнява както реката, тя не си запазва някаква вода за себе си, тя цялата се влива в океана. По същият начин, сърцето на предания непрекъснато и безпроблемно се отдава изцяло на Бога, т.е. предания той не пази нещо за себе си, той отдава цялото сърце и любов на Бога. Докато следващият момент е, че нищо не е в състояние да спре предания. Или това се дава пример, Вишвана Чакраварти Такор обяснява, че това е сравнение как реката, тя винаги намира начин да стигне до крайната си точка, до океана. Тоест, дори да има някакви камъни, някакви скали, тя винаги ще намери начин, нали, дали ще се заобиколи, дали ще избута по някакъв начин със силното си течение. Нали, Ганга има супер силно течение. Тя ще намери начин да заобиколи тези препятствия, които са сравнявани с външните пречки, пречките на тялото, пречките на ума, пречките на другите живи същества, спрямо предания. Предания винаги намира начин да служи на Бога, независимо от обстоятелствата. Външните обстоятелства. Тук говорим за чистия предан данен, разбира се. Личността, която няма материални стремежи и желания, тя напълно осъзнава своята духовна самоличност като слуга на Бога и се ангажира с тези вечни свои дейности. И тук ще кажем няколко истории такива, понеже това са много силни примери, които много точно и ясно описват настроението на предания, че той не пази нищо за себе си, т.е. той разбира, че какво има да пази. Всичко е, в крайна сметка, принадлежи на Бога, и единствено, което ние можем да направим, това е да отдадем сърцето си, да отдадем свободната си воля, да отдадем любовта си, понеже любовта тя е нещо лично, тя е нещо индивидуално и нещо, което ние избираме къде да насочим. Затова предания, той знае, че всичко принадлежи на Бога, няма какво да му предложиме, и той предлага сърцето си на Бога, така че нищо, предания нищо не държи за себе си, понеже нищо, той знае, че нищо не е негово. И същевременно с това нищо не спира предания, никакви пречки, никакви външни обстоятелства, никакви външни предизвикателства не могат да спрат чистия предан отдаден да отдава любовно служение на своята Кришна, защото той просто е силно привързан към това. И ще разкажем няколко истории. Тук е една много интересна, която съм подготвил да ви разкажа. Веднъж
има, нали, група предано отдадени, които правят санкиртан, нали, възпяват свят имена на Бога на улицата, на открито. А в този град, в който те са го правили, нали, са живеели, кмета им е бил приятел и ми е позволявал да прави това, но кмета и местния шериф имали някакво спрешкване. И точно в този момент, нали, този ден, кмета трябвало да замине някъде извън града. И шерифа, като ги видял предано данните как пеят, танцуват в екстаз, просто много му кипнало, му просто и казва, това не е правилно, не трябва да го правят. И ги заключил и ги затворил нали, в участъка. Какво станало обаче, много интересно. Това е нали, пример за това как нищо не може да спре предано данни да отдава служение на Кришна. И това, което станало, че те приспали и на следващия ден на сутринта, тогава бил деня, в който по принцип в храма трябва да се проведе, нали, седмичната програма, храмова програма. И всички много искали да присъстват, обаче понеже обстоятелствата били такива, те не може да отидат, нали, били затворени в момента. Те си казали, ами всъщност защо да не направим всичко това в ума си? Т.е. предано отдадения, той може, ако обстоятелството не му позволява, той може да извършва предано служение дори в своят ум, нали, към Кришна. Нищо не може да извършва служение към Кришна. Т.е. Кришна в крайна сметка приема нашето настроение и приема нашият манталитет. С какво настроение, както казахме, служиме на Бога, а не какво му предлагаме в частност. Така че те започнали да се представят цялата съботна програма, нали, от готвенето на фиста, от готвенето на пира, до предлагането, после лекцията, нали, те са наредили, някой дава лекция, после пък започнали да се представят как готвят. Един пита другия, ти какво ще сготвиш, на другия казва, ти пък какво ще сготвиш, нали, и са разбрали кой какво да готви, и в ума си всеки започва да готви това нещо. Нали, свършило тази дейност, после започнали лекция, след това, нали, раздавали прасадан. И в ума си те разказват как нямало липса на абсолютно нищо, понеже всяко нещо, което те харесвали, нали, всичко може да се го представят как се случва реално, и това им дало трансцендентално удоволствие. И тези пазачи, които били отвънка, просто са фанали за готвят, казали, леле, тези хора са затворени и колко са щастливи, ние сме отвънка и сме толкова нещастни, как го правят това нещо? И разбира се, те били напълно блажени от служението, което извършили дори само в ума си, но виждаме, че Бога той приема нашето настроение. Не е толкова това, което външно му предлагаме. Така че за това предано отдание нищо не може да го спре. Това, което е станало, че в последствие се върнал кмета, нали, на следващия ден, наредил да ги освободят и те се прибрали и дори участвали в реалната програма. Така че Кришна удовлетворява желанията на своите предани, които са привързани към неговото служение и изпитват щастие и екстаз от контакта с изслуженето към него. Друга история, нали, това са последните дни на Шрила Прабхупада, които виждаме как тялото му определено е било пречка за него, понеже старо тяло, нали, просто функциите на тялото не работят добре. Но ние виждаме, има записи, нали, на последните дни, как предано отдадените му държат диктофон и той диктува коментари в Шримад Бхагавата. Така че нищо не може да спре, крайна сметка, напредналия предано отдаден, това да отдава любовно служение на Кришна. Тук в случая говорим, пак, нали, да се върнем към темата, говорим за среща между океана и между реката, а не за вливане на реката и за края на нейното съществуване. И още една последна история ще дам в тази връзка, нали, за срещата. Това е една история от 10-та песен, 23-та глава на Шримад Бхагавата, в която историята, няма да влизам много в детайли, но нали, имало смарта брамани, които извършили различни жертвоприношения, яги, нали, според ведическите правила и предписания, и Кришна и пастирчите били наблизо и те били много гладни. А пък тези брамани, те точно това правили, предлагали храна на Вишну. И Кришна казва на своите приятелчите пастирчите, отидете и поискайте храна от тях. Съответно тези смарта брамани им отказват, понеже те са фокусирани върху правилата и предписанията, всъщност не осъзнават крайната цел на ведите, но техните съпруги те били чисти предани на Бога. И когато чули, че Кришна и Баларам са гладни и техните пастирчите са, нали, са изпратени да вземат храна, те просто с цялата си любов, понеже били предано дадени на Бога, слушали за неговите забавления. Те просто се хванали на рамени, взели всичко, което в този момент те готвили всъщност, и когато чули това, просто довършили нещата набързо, взели ги и се втурнали към Кришна и Баларам да им занесат тези приготовления. Колкото и да ги спирали техните съпрузи, нали, бащи, деца, те просто отишли при Кришна. И когато ще стигнали там, Кришна им казва, много ви благодаря, аз оценям това, че вие ми донесахте, въпреки толкова много пречки, нали, тези приготовления, удовлетворите моето желание, сега може да се върнете. И те просто били изумени, казали, всъщност това са реализации на
Кави Карнапур, който коментира, нали, върху това забавление, и той казва какво, нали, Кришна казва на тези брама нападници или съпругите на браманите: благодаря ви, удовлетворихте ме, вече може да си тръгвате. Те казват така: как да си тръгнем, след като ние вече дойдохме веднъж при тебе, видяхме те и сърцето ни тотално, нали, е обзето от любовта към тебе. Как сега може ние отново да се върнем и да продължим с старите си дейности? И те дават за пример точно това, отново пак с пример с реката и с океана. Те казват: ние сме като реката, която идва от планината, стига до океана, и ти сега искаш обратно от океана да ни върнеш към, нали, към планината. Това е просто невъзможно за нас. Но Кришна им отговорил много, така, с много прекрасен начин. Той им казва, че всъщност вашите сърца, те вече са, нали, вие вече дойдохте при мен, вие вече отдадахте любовта си на мен, аз се приемам. Сега дори да се върнете и да продължите с старите си дейности, вашето сърце ще остане, нали, заето в мисли към мене, и това, по този начин вие ще ми служите от място, което аз искам, нали, да ми служите. Така че не е необходимо човек да е в контакт, нали, физически контакт с Бога. Ако човек развие любовта си и неговото съзнание веднъж вече, нали, стигне до лоцовето низе на Бога, тогава предан на отдаденият, той в каквото и състояние, където и да се намира, каквото и да прави, той винаги ще помни Бога и ще извърши всяка една дейност като служене към Него. Така че той им казва: сега може да се върнете, вие сте съпруги, имате, нали, съпрузи, имате задължения, имате деца, трябва да помагате на вашите съпрузи, но извършите това като служене към мене и това няма да бъде различно от директното служене към мен. Тоест, това е директно служене към мен. И виждаме отново тази история, нали, за срещата и тълкованието на персоналистите и съответно несъвършеното разбиране за този пример на на вливането на реката към океана от страна на имперсоналистите. Следващата тема, която започваме, тя мисля, че ще е предпоследната. Да? Това е темата с Екатвам Анупашатаха, или последният трет от мантрата, която гласи, че... Сега ще пак ще я прочетеме. Буквалният превод, който Шила Прабхупада дава на дума по дума, Екатвам със същото качество, то или еднаквост, този, който вижда чрез посредничество на авторитет, или този, който непрекъснато наблюдава по този начин. Така че когато ние стигнем до това духовно зрение, да виждаме всичко в духовната му еднаквост, нали, в духовното му единство, тогава предано отдадение, той не скърби, той не страда, той не е в илюзия. Но тук пак казваме, това са същите, тази дума, която се използва в предишния стих, анупашатаха, се среща и тук, но за какъв точно тип единство говорим? Сега ще разгледаме това. Предишната мантра с вас говорихме за, пак ще припомним, духовното единство в материалното разнообразие. Тоест има най-различни форми, най-различни, нали, качества и нали, таланти, които всяка една форма има. Има кучета, има котки, има брамана, има кшатрия, има вайши, има шудра, има най-различни, но в крайна сметка те са едно, по природа имат една и съща единна природа, те са духовни частици от абсолютното цяло. Така че това разгледахме, сега с вас ще разгледаме как в духовно отношение има разнообразие също. Шрила Прабхупада каза, всъщност много е лесно да човек да вижда еднаквост, да вижда единство, когато е тъмно. Когато е тъмно, просто виждаш едно и също нещо, виждаш тъмнина. По същия начин, имперсоналистите, понеже те имат липса на знания, те виждат единство и еднаквост в всичко, което ги заобикаля. Но в крайна сметка, те виждат просто тъмнина. Но когато Шрила Прабхупада каза, когато изгрее слънцето, ние започваме да виждаме, че всъщност тази тъмнина има разнообразие, има различни предмети, има маса, има чаша, има телефон, има тенджера и каквото ще друго да е, има разнообразие. Така че когато изгрее слънцето на Кришна съзнание, което се сравнява с знанието, което духовните учители, Шрила Прабхупада ни дава, книгите, шастрите ни дават, святите личности, тогава ние започваме да разбираме, че има и духовно разнообразие, не просто материално разнообразие и духовно единство, има и духовно разнообразие в духовното единство. И сега ще разгледаме една скала с вас, която ще разгледаме различни обекти, различна визия по отношение на тези обекти, или различно виждане, как виждаме тези обекти,
и какви са последиците от различните комбинации. Така. Сега, първо ще разгледаме, когато имаме материален обект и виждаме материалният обект по материален начин. Имаме материален обект, виждаме материален обект по материален начин, т.е. виждам книга, виждаме по материален начин, или пък виждам тялото, виждам мъж, виждам го по материален начин, виждам неговото тяло, но не виждам това, че то е духовна частица. Тогава резултата е, че има обвързване с материята или ние получаваме ново материално тяло. Защо? Пример ще дадем. Момче и момиче. Момчето вижда момичето, момичето вижда момчето и двамата се виждат по материален начин. Тоест, момчето вижда в момичето възможност да се наслаждава на нейното тяло и обратното. Нали? Малото момиче вижда мъжа като протекция и като, нали, възможност да се наслаждава. Така че това води до материални желания. Съответно, ние трябва отново да се родим, за да отново да получаваме възможност да удовлетворим тези материални желания. Така че това води до увързване с материята. Вторият вариант е, първият вариант е материален обект, виждаме го по материален начин, резултата е увързване с материята. Вторият вариант е, виждаме материален обект, но го виждаме по духовен начин. Пример може да дадем същият. Момче вижда момиче, но в крайна сметка момчето вижда, че момичето това е тялото, което е което има душа. Т.е. в тялото има душа и това е също истинската личност, не е външната обвивка. Т.е. той вижда отвъд. Той вижда потенциала и потентността, а не вижда външно с прости очи, това, което не възприема, това, което вижда за крайна абсолютна истина. Така че, когато ние ангажираме материята, виждайки по духовен начин, като частица от Бога, ангажирайки в духовни дейности за служението на Кришна, личността, която го прави, получава пречистване в сърцето. Тоест, резултата от това да виждаме материален обект по духовен начин е, че сърцето се пречиства. Тоест, ние използваме принципа на юкта вайрагия или това да използваме всичко в служене на Бога. Всичко благоприятно, разбира се. Това, което ни е благоприятно, не го използваме. Да кажем, отровата не може да използваме в служене на Кришна, понеже тя не е анукул, тя не е благоприятна за развиването на бхакти, тя е пратико, тя е неблагоприятна. Така, третия вариант е, когато виждаме духовни обекти, внимавайте сега, виждаме духовни обекти по материален начин. И когато виждаме духовни обекти по материален начин, резултата е извършено оскърбление. Пример може да дадем с божествата. Да кажем, някой, който има материално схващане за нещата, не вярва в Бога, вижда божеството в храма и той, божеството, както казахме в предишни видеа, то е директно проявление на Бога. Т.е. няма разлика между абсолютната истина и между божеството. Те са едно и също нещо. Но, една и съща личност. Но, когато той го вижда по материален начин, той започва да извършва оскърбления. Той казва, че това е идолопоклонничество. Нали? Най-малкото нещо, което може да стане, това е той да не отдава служение на божествата в храма, съответно няма да получи пречистване на сърцето и няма да осъзнае своята вечна природа. Това е най-малкото зло. Но по-голямото зло е, когато започне да хули и да извършва оскърбления по отношение на преднано дадените, които са ангажирани в служение на божествата в храма или към самите божества, което спира неговата. Със сигурност ще замрази неговият прогрес по пътя на бхакти и това ще е пагубно за неговия духовен живот. Така че, когато виждаме духовни обекти по материален начин, ние извършваме оскърбления. Нали? Това е по-тежкото или просто ние не си ангажираме в служене, съответно не получаваме ползите, необятните ползи, които може да получим от обожанието на божествата в храма. Това е само един пример, разбира се. Друг пример, който може да дадем за оскърбително отношение, това е, да кажем, моя гуру е по-виш от твоя гуру. Защо? Защото моя гуру, да кажем, той е роден в брамана семейство, роден в висше семейство, а твоя гуру, той има такъв западен бекграунд. Той е роден в запад, имаме лоши навици, в лошо семейство, така че това го прави по-ниш от моя гуру. Това е много оскърбително. Това е много оскърбително и това е признак за начинаещ преднаудане, който вижда нещата по материален начин, както казахме, пракрита бхакта или той има материална концепция за нещата. Не можем да кажем нещо такова, защото в крайна сметка след дълга практика, личностите, които отдават сърцето си на Бога, те не могат да бъдат виждани по материален начин. Има такъв стих в Нектара на наставленията, в който Рупа Гослами съветва всеки един от нас да се опитва да не вижда
от материална гледна точка, нали, ако тялото на предналата личност на един Утама Адикари има някакви дефекти, или пък има определен цвят на кожата, който на нас не ни харесва, някакви дефекти извършва, нали, на тялото му, това е много материална визия за нещата, така че личността, която има духовно знание, той избягва да вижда духовните учители на предметните личности по този начин, а той се възползва от тяхното общуване и пример се дава с когато Ганга по време на дъждовния период тя се замърсява, има различни такива балончета в нея, различни мекурчета се появяват. На предметната личност, която има знание, тя не се колебае да се изкъпи в Ганга, понеже знае, че това ще й донесе духовна полза. По същия начин, личността, която има духовно знание и вижда нещата по духовен начин, както казахме, анупашатаха, чрез очите на святите писания, чрез очите на знанието, което те ни дават, тогава личността не гледа по материален начин или материалната външната обвивка на напредналите Утама Адикари. Те се възползват максимално от тяхното общуване и се опитват да им служат максимално. Това е друг пример, който. Така че, когато виждаме духовни неща по материален начин, може да извършим много големи оскърбления. И последната категория, това е когато виждаме духовни неща по духовен начин. И резултатът е, че ние постигаме пречистване в сърцето, ако сме начинаещи предано дадени, ако вече имаме напредък в нашата духовна практика, ние изпитваме духовен екстаз и блаженство от това, че виждаме по духовен начин духовните неща. И в случая пак може да дадем пример с божествата, когато напредналият предано даден, той види божеството в храма, неговата естествена любов към Кришна отново, нали, се пробужда, той си спомня забавленията на Бога, спомня си за различни моменти, които са свързани с неговото служене и това му дава духовен екстаз и емоция, докато за един по-начинаещ предано даден, когато види по духовен начин божествата, разбере да, Това е, няма разлика между Бога и между неговата форма на Арча Виграха в храма, така че когато отдавам предано служене, това е благоприятно за мене и моето сърце се пречиства. Тогава това е началното разбиране, което е много, много важно за всеки един от нас. Сърцето се пречиства и постепенно ние достигаме до второто ниво, което е вече на рага нога, или по естествен начин ние сме привлечени към служенето на Бога и всяка една среща с духовните неща, с мантрата, с киртана, с духовните учители, с святите личности, с писанията, те ни пробуждат нашата бхакти и любов към Бога. Това е, нали, следващия момент. Но набързо отново ще минем нещата. Дадахме 4 различни възможности. Материален обект, когато го видим по материален начин, това води до материално обвързване. Вторият вариант е, когато видим материален обект по духовен начин и го използваме в служение на Кришна, тогава това е пречистващо за нас. Когато видим по духовен начин, когато видим духовен предмет по материален начин, това е оскърбително. И последното е, когато видим нещо свързано с Кришна, което е духовно, по духовен начин, нали? Има два етапа. Първият етап е, че това действа пречистващо, а когато стигнем до втория етап, това пробужда нашата естествена любов към Бога. Така че това са много важни неща. Ако имате въпроси, задавайте ги, за да можем да ги доизясняваме. И последната тема, която искаме да се спреме с вас днеска, тя е много, много важна също така, защото има много личности, които приемат много евтино заключението на думата екатва или единство. Те казват: о, аз виждам по духовен начин всичко, защото то е духовно. Да, но не, това не е така. И абе, нали, АБЦ-то или АБВ-то на духовното знание, духовната наука, това е да може да разграничаваме между духа и материята. Има разлика, както казахме, не всичко е духовно. Има разлика между духовната енергия, между материалната енергия и природата на двете. Така че първото нещо, на което Шила Прабхупада е наблегнал, когато заминал на Запад, да проповяда на Запад знанието за Кришна съзнание, той е наблягал на това, че ти не си това тяло, ти си духовна личност. По това също време имаме и много други така наречени, нали, гуруци, имперсоналисти, майявади, които също са наблягали на този момент. Ахам брахмасми, нали, хипи движението, което също, нали, е много било така повлияно от тази концепция за ахам брахмасми. Аз не съм това тяло, аз не съм това тяло, аз съм дух. Но същевременно с това Шива Прабхупада е първата личност, която в крайна сметка дава практичният израз на ахам брахмасми. Или как по практичен начин ние да приложим този принцип, че аз съм дух, не съм тяло. Ако ние продължаваме да се ангажираме в дейности с сетивно наслаждение, за удовлетворение на нашето тяло и сетива,
по никакъв начин ние не действаме като, като душа. Шила Прабхупада казва, ако искаш да... нали, ако трябва да твърдиме нещо, ако твърдиме нещо, ние трябва да можем и да следваме даденото нещо, което правим, не просто да, да говориме, а да не го правиме. И в, от практична гледна точка Шила Прабхупада е показал как всъщност практичното приложение на хамбрамасна или това, че сме душа, не сме тяло, е, че ние трябва да намалиме нашето усетилно наслаждение. Ние трябва да намалиме нашето усетилно наслаждение, ако осъзнаеме това нещо. И колкото повече степента, в която ние го разбираме и го осъзнаваме, до тази степен намалява нашите желания, нали, за усетилно наслаждение и ние сме доволни само до толкова, колкото да поддържаме тялото в добро здраве. Но то е много интересно, че когато се ангажираме с духовни дейности, нали, ние започваме да черпим енергия от духовната реалност, започваме да черпим енергия от Кришна, по този начин дори тялото започва да става все по силно и здраво, но говорим на истинска духовна практика, не просто за претендиране на това. Така че Шила Прабхупада е казал, че ако искаме да приложим Ахам Брахмасми, или това, че аз съм дух, не съм това тяло, трябва да, нали, израза или резултата от това, признака за това нещо, че сме го разбрали, това е ако нашата естествена склонност към материалните стимули наслаждения намалят. Но това е първото нещо, това е много важно, за да не се приемат нещата ефтино и да не се стига, нали, до някаква свободия, а да стигнем до освобождение, трябва първо да разберем, че ние не сме това материално тяло, има разлика между материята и духа. А второто ниво вече е това да се научиме да виждаме всичко във връзката му с Бога и да използваме и материята, и духа, нали? Понеже ние се намираме в момента в материален свят, нещата около нас са временни, но те могат да бъдат използвани в вечно служение на Бога. И по този начин, предано даден, това вече второто ниво, когато действа на принципа Юкта Вайрага, или той оползотворява всяка една даденост в този материален свят, която може да бъде използвана, пак казваме, не това, което не може да бъде използвано, да, нали, да се спекулира с пример може да дадеме, нали, да, някой да каже, ами тя ганджата също е, нали, тя е материална, но в крайна сметка води началото си от Бога, така че дори негов предан от Даниил Шива го прави, нали, той пуши ганджа, нещо и аз да не пуша ганджа. Не, това е спекулация. Ние трябва да видим какво Бога иска. Затова трябва да четиме святите писания, да ги четеме от авторитетен духовен учител, който ни ги разяснява от святите личности, за да може да знаем какво в крайна сметка е благоприятно за нашото бхакти, за развиването на предаността ни към Кришна и кое е неблагоприятно. Така че отровата, друг пример, не може да кажем, добре, Шива пуши ганджа, обаче Шива е глутна отрова, ти можеш да глутнеш отрова. Така че има невероятни абсурди, нали, в името на наследването на тази екатвам, единството, нали, че всичко е духовно, аз имам духовно зрение, аз съм духовна личност, всичко е духовно, понеже води началото си от Бога. Невероятно много се спекулира, затова първото нещо, пак казвам, което трябва да разберем, е, че ние не сме материя, а ние сме дух. Да може да разграничаваме между духа и материята. Пример може да дадем. Има разлика между прасадама и между богата. Тоест между духотворената храна, която е предложена на Бога с любов, и тази, която не е предложена, има голяма разлика. Едната освобождава, докато другата, когато я приемаме без да е предложена на Бога, тя ни обвърза с нова карма. Така че има разлика. Не може да не просто да, защото нас не е скимнало да си измисляме някакви нови философии и да кажем всичко е духовно, всичко е не. Има разлика, има и духовно, има материално. Трябва да се научим да виждаме отвъд привидната, нали, материална обвивка. Трябва да виждаме това, което Шила Прабхупада всъщност е правил. Той е виждал, понеже е бил на много високо ниво, той е виждал духовната същност на всяка една личност отвъд неговата материална обвивка и е имал силното желание да го ангажира по някакъв начин спрямо неговата природа, нали, по адекватен начин, за да може да го свържи обратно отново с Кришна. Така че единият е принципът на отказването от нещата, нали, това е първото ниво, но по-висшето от това е да ангажираме, разбирайки, че всичко води началото си от Бога, ние ангажираме нещата, които са благоприятни за служението на Бога в Негово служение, и тези, които са неблагоприятни, ние просто ги избягваме. Имаме четири регулиращи принципа. Безмесоядство, т.е. убиването на животни, не е благоприятно за нашето бхакти, не доставя удоволствие на Кришна, съответно предано дане не го прави. Той се ограничава от това нещо, но той няма и желание да го прави по принцип, защото неговият вкус е по-виш. Имаме четири принципа, които са общото за това. Те са ограничителни принципи, които ни помагат да стигнем до това разбиране, че в крайна сметка ние сме духовни частици
И тези неща не са благоприятни за нашата бхакти. Но тези неща, които са благоприятни, една извисена личност, която е на действат принципи на екатвам, на единството, вижда единството в материалното разнообразие, защото и в духовното разнообразие, той използва всичко в служене на Кришна. Той използва както материята, както материалните обекти, които могат да бъдат използвани. Пример, един лаптоп. Лаптопът е направен от материални елементи, но преданно дадене вижда, че това може да се използва за първо за правене на видеа, за комуникация с други предани или за привличане на нови хора, или споделяне на философията на бхакти йога, така че той го използва за служение на Кришна. И това е пречистващо. Нали, не се отказваме от техниката, не се отказваме от материалните придобивки, просто използваме тези, които са подходящи и е възможно да ги използваме в служение на Бога. Това води до пречистване на съзнанието и до ангажиране на всичко в служение на Бога. Има някои персоналисти, които казват, не, нали, материята, нали, парите са материално нещо, ние не искаме пари. Шрила Прабхупада е казал, парите в крайна сметка те са енергия на Бога. Нали, в духовния свят, удостворението на благополучието и на богатство, това е Лакшми Деви. И Лакшми Деви тя е предназначена да бъде използвана в служение на Бога. Така че Шрила Прабхупада никога не е бил, нали, такъв изкуствен... По изкуствен начин да отказва всички материални придобивки, не, той ги е използвал в служене на Бога. И виждаме, това ще е последното нещо, което ще споделим с вас, виждаме примера с това, когато Шрила Прабхупада заминава всъщност за Америка, той написва много, много важна поема, в която виждаме неговото настроение. Всъщност той казва, скъпи мои Господи, аз отивам на това място, при тези личности, които прибивават изцяло в гуната на невежеството, на гуната на страстта, те са покрити от илюзията, но моля те, дай ми силата, за да мога аз да ги... Дай ми думите, дай ми начина, по който аз да ги убедя в философията на бхакти йога и да им помогна да се обърнат обратно към тебе. Така ще Шрила Прабхупада неговото настроение, той е виждал, нали? Виждал е културният бекграунд, нали, виждал е нещата, които са били присъщи от материална гледна точка на американците, на западните хора, но въпреки всичко той е виждал отвъд материята. Той е виждал духовната същност на личностите и техният потенциал да бъдат ангажирани в служение на Кришна. Така че това е истинската екатвам, това е истинското единство и това е истинското виждане, нали, духовно виждане на духовно изнесените личности, а не просто да приеме всичко за духовност. За духовно и да се наслаждаваме на него в крайна сметка. Добре, ще приключим с това, ще спреме. Ще направя кратко обобщение. Началото с вас говорихме за кое е първо, непривързаността или развиването на смирение и дадахме цитат с това, че когато личността разбере, че има различия между Бога и между нея в количество на отношения, тя развива смирение, а когато стигне до заключението и спре само до там, че има единство между Бога и между живите същества, а в качествено отношение, това води до непривързаност, но не и до смирено настроение и смирено служение. Тоест, това не води до... Това не е пълно. Това не е пълно разбиране за нещата. Както сме еднакви с Бога, нали, имаме единство по отношение на духовната ни реалност, духовната ни същност, ние сме и различни в количествено отношение, както капата и океана са различни. И затова предано дание той първо развива смирение, както Шичитания Махапрабху казва Шикшаштакам, чето Тринада писа Мичина, Тарора писа Хишнуна, а след това следва Наданам, Наджанам, Сундарим. Тоест от смирението се развива повишкост, от което идва и отречението от материята. Или отречението от материята. След това говорихме за енергиите, за енергоисточника, как те са единни в тяхната духовна природа, но същевременно с това те са различни, както са различни енергиите по отношение на Бога, така че така по същия начин има и различна класификация между тези духовни енергии, има различия между тях. След това говорихме, че освен единството в материалното разнообразие, както това, за което говорихме в предишната мантра, има и разнообразие в духовното единство. И дадахме няколко примери за това. Един от примерите е танца раса. Как гопите, те са обединени от тяхната любов към Бога, но всяка една е индивидуална личност, която отправя индивидуални молитви към Него.
След това говорихме за примера с реката и океана и двете тълкования на имперсоналистите и на Годи Вайшнава Ачарите. Дадахме два примера. Гледната точка на Бога и гледната точка на неговият предан Даен Кунти Деви, който каза, че и реката и океана те се срещат, те не се сливат и не губят своята самоличност. След това разгледахме коментара на Вишнава Чакраварти Такор, който казва, че преданият не задържа нищо за себе си и нищо не може да спре предано отдание да дава предано служение на Бога. Три истории казахме в тази връзка с преданите, които са извършили манаса пуджа, са се представили съботната програма в ума и са станали напълно блажени с последните дни на Шила Прабхупада и Брама на Патни или срещата между съпругите на браманите и Кришна, техният разговор. И след това с вас говорихме за четирите типа, нали, обекта, материални обекти и различните начини да ги наблюдаваме, да ги видим и какви са резултатите от тях. И накрая завършихме с това, че духовното зрение не е просто да виждаме всичко, нали, като духовно и да го използваме за стил наслаждение, а да виждаме отвъд материал, да разграничаваме между духа и материята и да виждаме духовният потенциал на всяко едно живо същество отвъд неговата материална обвивка и да го ангажираме по съответния подходящ за него начин. Благодаря ви. Хари Кришна. Шива Прабхупада ки. Джай Шри Ишупанишада ки. Джай Гоура Бхактивринда ки. Джай Нитай Гоура Примананди. Хари Хари Бол. Благодаря ви.